You, me, or nobody is gonna hit as hard as life. Така, But it ain't about how да hard не you дещи hit. на мене It's about how Коругей. hard you can get hit and Мисли, keep че съм moving те forward. How much you забравил. can take and keep Гледайте. moving forward. That's how winning is done. Чирате. Дори в моментите си мръсни, аз винаги помня едно, че съм избран отгоре за мисията моя, да е жена ти. Докато ти си на работа, бе, гей, спомни си, че Коруми 20 сантиметра, а жена ти ми го лапа като подметка. За те е бе врачет ми метката днес, защото е жена ти на бели ден.